Псалом 70. На Тебе, Господи, се уповавам да се не посрамя до века. Избави ме по Твоята правда и ме освободи, наклони ухото си към мене и ме спаси. Бъди ми крепко прибежище, дето всякога бих могъл да се скрия. Ти си наредил да ме спасиш, защото моя твърдина и моя крепост си Ти. Боже мой, избави ме от ръцете на нечестивия, от ръцете на беззаконника и потисника, защото Ти си моя надежда, Господи Боже, мое упование от младините ми. На Тебе съм се крепил от рождение, Ти си ме извел из майчината ми утроба. Моята хвала към Тебе няма да престане. За мнозина бях като че ли чудо, но Ти си моя твърда надежда. Да се изпълнят устата ми с хвалата, да възпявам Твоята слава, да възпявам всеки ден Твоето великолепие. Не ме отхвърляй на старост, кога почне да чезне силата ми, не ме оставяй, защото враговете ми говорят против мене, които дебнат душата ми се съветват помежду си, думайки: оставил го Бог, гонете го и го хванете, защото няма кой да го избави. Боже, не се отдалечавай от мене, Боже мой, побързай ми на помощ. Да се посрамят и да изчезнат, които враждуват против душата ми, да се покрият със срам и безчестие, които ми желаят зло. Аз пък винаги ще се уповавам на Тебе и ще Те хваля все повече и повече. Устата ми ще разглася Твоята правда, всеки ден Твоите благодеяния, защото им не зная броя. Ще вникна в делата на Господа Бога, ще спомня Твоята правда, само Твоята. Боже, Ти си ме поучавал от младините ми и досега разгласям Твоите чудеса. И до старост, и до седини не ме оставяй, Боже, докле не възвестя Твоята сила на сегашния род и на всички идещи Твоята мощ. Твоята правда, Боже, е до висшни небеса. Ти си извършил велики дела, Боже, кой е Тебе подобен? Ти си напращал върху мене много и люти беди, но и пак Ти си ме оживявал и пак си ме извеждал от земните бездни. Ти си ме издигал и си ме утешавал и от земните бездни си ме извеждал. И аз ще славя на псалтир Тебе, Твоята истина, Боже мой. Ще Те възпявам на гусла, Светио Израилев. Радват се устата ми, кога Ти пея, и душата ми, която си Ти избавил. И езикът ми всеки ден ще разглася Твоята правда, защото постидени и посрамени са уния, които ми желаят зло.